Здравейте, приятели! Много тъжна новина, наистина тъжна. В момента се намирам на едно място, което разклати всички държавни институции през последните месеци. Виждате, наблюдаваме едни овце, които вече 5-ти месец са заключени и както те, така и собствениците им. Вчера административен съд Пазарджик потвърди, всъщност прикри престъпление, извършено от Светослав Патарински, не знам как се казва. Длъжностно престъпление, за което се лежи в затвор. Трябваха ни точно 5 дни, за да докажем това престъпление, като то е безспорно доказано пред съда. И когато съда така видя всички доказателства, просто реши да прекрати и двете дела, като естествено ни даде шанс да оспорваме във вас. Още мотане, още туткане, 5 месеца. Тези животни, в момента, които са зад мене, са заключени тук по най-гадния, по най-жестокия начин и стопаните им са затворници. Зад мене има полицейски автомобил и в момента, в който те се принудят, защото тук вече става въпрос за принуда, да пуснат животните, всичките животни ще бъдат избити точно за ден, а собствениците, стопаните им, ще бъдат арестувани за това, че са нарушили закон, който е базиран на фалшиви документи. Фалшиви документи, приятели, фалшиви документи. Последните седмици, това са здрави животни, бяха 1700 преди 5 месеца, в момента са около 2400, заключени без храна. В момента тук има стара слама, абсолютно никъде няма храна, собствениците нямат храна и те са в една изключително патова ситуация. Въпреки че всички документи са на тяхна страна, въпреки че чума няма, въпреки че документите, издадени от БАБХ, са доказано незаконни. Светозар Патарински или Светослав Патарински, не помня как се казваше точно този човек, в ролята си на изпълнителен директор на БАБХ е публикувал документи без квалифициран електронен подпис. Това трябваше да приключи случая незабавно, защото тези документи са нищожни. Но освен това, същият изпраща на административен съд Пазарджик фалшификати. Документи, подписани в последствие с подпис на физическо лице. Битръст, което няма нищо общо. И защо? Защо го прави този човек? Защото през битръст подписа той може да фалшифицира датата. Битръст се интересува единствено от локалната дата и час на компютъра и ако няма връзка с интернет и ако компютъра е направен, примерно, върнат 2 седмици назад, той подписва 2 седмици назад. Изключително грозно и нагло престъпление, изключително грозно, което е доказано, обърнете внимание, което е доказано в съда. И административен съд Пазарджик по най-безскрупулния начин прекрати делата. Това са неща, които аз не мога да си ги обясня. Няма чума. В момента един от собствениците пътува към Стара Загора, където да получи един научен труд, който е публикуван 2024 година, че в България няма как да има чума по дребните преживни животни. Виждаме, че тези животни 5 месеца, чумата ги убива за 1-2 седмици. 5 месеца те само се множат и стават повече и повече. Приятели, това е пробив в националната сигурност. Ние виждаме през последните седмици как полицейски шефове прикриват престъпления. Виждаме как полицейски шефове преправят документи. Виждаме как медиите мълчат и създават медийно затъмнение по случаите, които касаят нас като общество. В момента ние доказахме, че съдилищата прикриват престъпления. Съдилищата. Няма правова държава вече. Ние не сме и колония. Ние сме робска държава и позволяваме на хора с прякори като тиквата и прасето да решават нашите съдби и да решават какво ще се случи с нашия живот. И евентуално решават дали ако някой ни убие, ни открадне, ни ограби, дали той е виновен. Без значение от реалността каква е.
Просто те решават. Според кой го е направил и каква е била целта. Същите тези хора решиха да избият това стадо и да избият всички останали стада. Аз по-рано в мои видеа казах, че в нашия регион ще бъде ограничено движението на животни до такава степен, че всичките животновъди да бъдат принудени да работят само с една единствена фирма, която е на местния феодал, който предизвиква ето това мъчение. Защото това е мъчение. Те животни нямат храна вече. Няма. Нито за един ден повече храна няма. Те са принудени да умрат от глад. По най-жестокия начин. По особено жесток начин. Защо? За да могат да се угоди на местни феодали. Местните феодалчета вече принудиха цялата община да продава само единствено на тях, защото друга кланица няма. Министър Тахов е разпоредил, въпреки че всички други стада са изследвани и няма никъде чума, той е разпоредил да няма износ. Не се издават пътни листове, хората не могат да продават. И ако месото струва 8, 9, 10 лева стандартно, живо тегло в момента се изкупува на 3, 4, 5 лева от местните феодали, според зависимост от това кой колко им е симпатичен. Отвратително грозно явление. Отвратително грозно явление. Начина, по който се случват нещата тук, е начина, по който убиват старите хора, начина, по който крадат имущество, начина, по който ви заробват с бързи кредити. Престъпен начин, управляван от двама човека с прякори прасето и тиквата. Хора, докъде докарахме? Докъде докарахме България да бъде превзета? 500 години турско робство. И за какво са се борили нашите освободители? За това да ни управляват прасето и тиквата. Те да решават нашите съдби. Те да решават дали тия стада ще живеят, дали ние ще живееме. Без значение от истината. Никой не го интересува истината. Нито една медия, извинявам се, няколко малки медии отразиха ситуацията, но нито една от мейнстрим медиите не показва какво се случва в държавата. Същите тези хора, които влезнаха в правителството с преврат, същите тези хора, които притискат Конституционен съд, висши полицаи, висши магистрати. Хора, докъде докарахме? Докъде докарахме? Това е страшно, което се случва тук. Ние ще продължим се борим, но вината е наистина отвратителна, защото всеки следващ ден на борба означава всеки още един ден на глад на тези животни. Храна няма. Както знаете, хората не могат да изхранят 3 кучета. Хората изпитват затруднения. Тук говорим за 2500 овци, които искат да бъдат, целта е да бъдат избити, за да угодят на нечия интерес. Собствениците ще бъдат унищожени, земята им ще бъде превзета. Защо? За да може някой да облажи елементарни пари да вземе. Как спите, бе, хора? Как спите всички те, които го правите? Как си целувате децата? Как се прибирате вкъщи? Как си гледате близките? Как го допуснахме това нещо да сме управлявани по толкова жесток начин? Аз това не мога да си го обясня наистина. Имам апел към всички вас. Знам, че всички имаме затруднения в момента. Времената са трудни и то са трудни, защото си мълчим. И предполагам, че ще продължаваме си мълчим. Предполагам, че когато видите това убийство на всички тези животни, нещо ще мръдне във вас, но пак ще мълчим. Мъчно е. Наистина е мъчно, че живеем в свободни времена, в които ние сме по-роби от времената, в които сме били роби реално на Османската империя. Мъчно е. Нямам думи, наистина. Надявам се вас да отсъдят правилно. Надявам се вас да видят проблема в очевидните нарушения, очевидните престъпления на Административен съд Пазарджик, в който Административен съд Пазарджик прикрива престъпление доказано. Те даже не са го разгледали. Пуснахме жалби в Районна прокуратура Пазарджик. Пуснахме жалби в Икономическа полиция. Пуснахме жалби в ГДБОП. Всяка една от тези институции
можеше точно за 5 минути да установи дали има нередност с квалифицирания електронен подпис на въпросните заповеди. Но знаете ли кой го направи? Никой. Никой. Откакто съм пуснал жалбите, абсолютно никой не ме е потърсил. Утре вие ще имате тези проблеми. Вие и сега ги имате. Както казват, тиха главица сабя не я сече. Приятели, през последните години само тихите главици сабя ги сече. Те престъпници идват във всеки един дом и по всякакъв начин ни унищожават. Мъчна картинка, която няма да мине, докато ние не се размърдаме. Няма спасител, няма кой да дойде да ни реши проблемите. Ние сме единствените. Никой не го интересува за нас. Ние сме изоставени. И тази битка не е равнопоставена. Ние сме милиони, а те са двама, трима, десетима. А ние сме милиони. И те са по-силни от нас. Те ни мачкат, те ни взимат препитанието, те решават съдбите ни и решават, ако нещо се случи с нас, дали убиеца ни е виновен. Не, той не е виновен. Ето тук на това поле, зад мене, двама наръгани, човека излиза от затвора, за да извърши престъплението. Със съдействието на полицаите. И го изкараха битов скандал. Никой не разследва. Никой не се интересува. Никой не разследва какво се случва с това. Нито една медия. Всички изчезнаха. Скриха се и угодно си седат и си мълчат. Са участници в това престъпление. Всички, които мълчат, са съучастници в това престъпление. Абсолютно всички. Апел към всички вас. Издръжката на това страдо струва 1500 лева на ден. Всички пари, които бяха събрани, са изхарчени за храна. Всичко, което имаха преди това, като спестявания, са изхарчени за храна. Защото докато са блокирани тук тези животни, това са 5 месеца вече, те ядат двойно. Ето, зад нас има паша, вижда се зеленината, тя е тръгнала. Зад този хълм са пасищата, огромни пасища. Но тези животни са принудени да са блокирани тук. Затворници. И са принудени да умират от глад. Защото ако ги пуснат, веднага ще дойде полицията и ще арестува собствениците. Веднага ще дойде БАБХ на база на фалшивите си заповеди. С фалшивите си болести ще избият абсолютно всичко. В момента, в който го направят, всичко останало в региона ще бъде избито. След това подгонват кравите. И в предишни мои видеа съм ви казвал за шап или за евентуална друга болест по кравите. Тя вече е факт. Вече има в Германия. Чакаме всеки момент да обявят огнище в България. В момента убиват пилета, кокошки, овце. Ще почнат и кравите. Какво правим тогава? Какво ще се храним? Вече нямаме вода питейна. В Плевен нямат вода. В Плевен нямат никаква вода. На режим, огромен град областен. В Шумен, в Търговище, водата дори не е годна за миене. Какво ще правим, хора? Какво ще правим? Ще гладуваме и ще умрем от глад, както тези животни. Апел към всички вас. Помогнете на тези хора. Ще публикувам банковата сметка на дядо Рибан. Тя не се е променяла никога. Винаги е била една и съща. Никога не е имало втора. Моля ви, помогнете на тези хора, защото те сами вече не могат. Нищо не могат да направят. Блокирани, затворници. Затворници, защото стават сутрин, почват да работят. И защото са изградили с годините едно стадо, което не може да бъде направено от те местни феодалчета, които в региона опитват да заграбят всичко и да избият всичко живо. Не забравяйте, че ако допуснем това нещо да се случи, ако допуснем смъртта на тези животни, следващите сме ние. Аз, вие, вашите семейства, вашите близки и ще ни убият по същия начин. С фалшиви документи, с фалшиви заповеди, с фалшиви нотариални актове, които ще ни докарат до тежки болести, инсулти, инфаркти, туморни образования и така нататък. Всичко зависи от нас. Не знам. Трудно ми е да говоря наистина, защото никога не съм вярвал, че държавата ни е толкова превзета. За съжаление, тя е превзета. Няма право. Закона на джунглата, в която по-големият престъпник оцелява. Докъде го докарахме? Как го допуснахме?
Мъчно е, наистина, мъчно е. Отново апел, моля подкрепете тези хора и правим всичко възможно, надявам се по някакъв начин. Дай Боже чудо да стане. Да можем поне по някакъв начин искрица надежда да има, че нещо може да се промени. Защото то зависи от нас, обаче ние не правим нищо. Ние сме съпричастни с цялата тази гадост, която я допускат, която ни я създават корумпирани, нагли престъпници. Благодаря ви за вниманието.